Здравейте, приятели, и добре дошли във втори епизод на моето кулинарно предаване. Днес съм ви приготвил една много интересна рецепта и любима за мен, а именно спагети карбонара. За целта ще използваме няколко прости продукта, които може да намерите в веригите супермаркети, стига да са заредени. А именно пармезан, гуанчале, яйца и спагети. Днес няма да използвам никаква сол, нито черен пипер, защото имаме пармезан, който осолява, и гуанчале, което е оваляно в черен пипер. Поставяме водата на котлона да се нагрява. Предварително си оставяме една чашка, която по-късно ще използваме за паста водата. Започваме с месото, а именно гуанчале. Може да използвате като заместител панчета, бекон или пък свински гърди. Аз реших да спазвам оригиналната рецепта, затова избрах това месо. Започваме неговата обработка и това е. Аре, почваме. За целта няма да използваме цялото парче, а част от него. Отрязваме го и отделяме на страна. Отделяме кожата с помощта на по-малък нож. Тази кожа няма да я използваме. Вкусно изглежда, само като да го режеш. Да, наистина е много примамливо. Започваме с пармезана. Трябва да го настържим възможно най-финно, за да може да се получи по-добре в соса. А сега трябва да отделим 6 жълтъка от яйцата за нашия сос. А сега трябва да смесим жълтъците с пармезана, за да получим един изключително интересен сос. След като бъдат смесени, трябва да ги разбъркаме хубаво, за да получим една гъста смес, която след което да използваме за сос. Ето толкова гъста. Дойде време да поставим пастата във водата, в която не сме сложили никаква сол. Това значи, че трябва да я бъркаме често. Загряваме тигана, възможно повече, и не слагаме абсолютно никаква мазнина. Докато нашата паста ври, ние започваме да запърчваме страхотното месо. Сега е момента да добавим гуанчалето в тигана и да започнем да го пържим. Трябва да стане хрупкаво и с приятен загар. Месото започва да пуска все повече и повече мазнина, която ще ни подпомогне за аромата и вкуса на самото ястие. Пастата вече е готова и сега е време да я отседим. Охлаждаме температурата на тигана, като добавим част от паста водата, която вече е поизстинала, и след което веднага добавяме пастата и започваме да объркваме. Добавяме пастата и изключваме котлона.
месото ще стане по-крехко, благодарение на паста водата, която сме добавили. Това всичкото го изкарваме от тигана и го слагаме в басан. Започваме да бъркаме и да прибавяме паста вода, докато започне да има емулсия на сос. Сега с помощта на пинцета започваме да навиваме пастата, която е изключително сочна. С помощта на малка пинцета си помагаме да не ни изпадне цялата паста. Добавяме пармезан за разкош. А сега е време да пробваме. Заповядай. Изглежда много апетитно. Сега ще разберем дали наистина е апетитно. Много обичам пармезан. И двамата много обичаме, между другото, пармезан. Аз, за разлика от тебе, си режа пастата, защото ми е по-удобно. Добре, аз ще се. Така. Изглежда божествено. Уау. Много ми с месото. Да, наистина трябва да опитаме с месото като цяло. Трябва да опитаме. Съм си правила и си ми правил, между другото. С гуанчале страшно много ми харесаха. Да, няма абсолютно никаква сол или черен пипер добавени допълнително. Всичко е от пармезана и месото. Достатъчно завършен вкус. Една идея да се добави и ще се прецака цялото ястие. Супер много ми хареса. Ако има нещо да добавиш, аз продължавам да ям. Сигурно са много добре овкусени. Не се усеща нито, че са прекалено солени или пък черен пипер и двата вкуса се усещат, точно колкото трябва да се усещат. И пармезана, прекрасно. Благодаря, че гледахте това видео. Ако искате да гледате още такива рецепти или пък сладки, напишете долу в коментарите. Може да ударите палец нагоре, да се абонирате за канала и ще се срещнем следващия път с нещо друго. Чао, чао! Абе, вкусно си е. Човек, толкова ми стана вкусно, че почнах да взимам все по-големи и по-големи вилички. Видя ли как се наклепах? Докато пробвахме. Това си ли ти, че ти е вкусно? Имахме косата. Всичко стана спагети. Да. Чао!